Здравейте! В предишните ни видеоуроци разгледахме за какво можем да използваме направленията и какво е необходимо, за да ги настроим. В днешното видео ще ви покажа как можем да ги използваме вече и в практиката. За целта ще отворим дневник на операциите, където ще въведем няколко фактури. В този случай ще въведем разходни фактури. Избираме си нова. И от тук насетне трябва да изберем шаблон или да работим с универсален. За целите на направленията няма никакво значение и разлика дали използваме шаблон или работим с универсален. Аз лично предпочитам да работя с шаблони, затова избирам с фактура с ДДС и продължаваме. Няма да се спирам на отделните елементи по въвеждането на самата фактура, тъй като това сме го разглеждали в предходни уроци. Минаваме директно към осчетоводяването на нашата операция. В какво се състои разликата? Тъй като 601 вече е оказана за следене по направления, програмата очаква от нас да изберем и направление. Респективно, след като не сме го избрали, извежда това съобщение, което ни предупреждава. Имаме две възможности: да продължим без да избираме направление, ако казусът е такъв, или, както е нашия случай, аз искам да обвържа разхода с конкретно направление, затова ще дам не. Как става обвързването? Виждате тук колонка направления и когато кликна с десен бутон на това поле, ми се зарежда нашата предварително изградена структура с направления. Избирам си, че това е разход за Варна, потвърждавам и от тук насетне осчетоводяваме фактурата по абсолютно стандартния начин, без никакви конкретни разлики. Или тук, нека да изберем материали, записваме и сме готови. Аз няма да приключвам разхода и продължавам с въвеждането на следващата фактура. Абсолютно аналогично ще въведа и един разход за офис консумативи за нашия обект София. След като изберем и доставчика, десен бутон върху полето и избираме направлението. Важно уточнение: направления се избират от най-ниско ниво, т.е. нашия разход не може да бъде отнесен общо към обекти. Той трябва да бъде отнесен към най-ниското ниво. Както и не можем един разход да го отнесем едновременно по две поднива. Ако искаме една обща фактура да я отнесем по няколко направления, то трябва да разбием 601 на отделни редове и за всеки ред да изберем направлението, за който се отнася. Записваме, осчетоводяваме и с това приключваме с осчетоводяването на нашите фактури по направления. Както казах и в началото на въвеждането на операциите, тук програмата ни предупреждава, че трябва да изберем направление. Има възможност да направим това предупреждение и спиращо ни да осчетоводим, ако нямаме избрано направление. Това става чрез настройка. За целта избираме настройки, настройки бази, в глобални фирмени настройки. Тук ще напиша направление. И ето ни е нашата настройка: задължително въвеждане на направления за обвързаните сметки. Тоест, активирайки тази настройка, онова съобщение вече няма да бъде само предупредително, а ще бъде забранително и няма да можем да осчетоводим операция, докато не изберем направление, по което тя се отнася. Така че въпрос на избор и на организация е дали тази настройка да бъде включена или не. И понеже говорихме до момента само за разходни сметки, отбелязвам, че въвеждането на приходни фактури, издаването на приходни фактури и тяхното обвързване с направление е абсолютно аналогично. Това беше по осчетоводяването на фактури по различните направления, а в следващия ни видеоурок ще ви покажа и какви справки можете да правите на база направления. Така че следете нашия YouTube канал за още полезни видеоуроци.